Проме ООД ви представя новата си услуга – зашиване на ухо от текстилно въже и резултатите от проведените изпитания. Всички тестове са за статично натоварване при скорост от 100 мм в минута. Статично въже Kangoo 2000, 11 мм, конец 100% полиестер. Шевът издържа 26,04 кН. Динамично въже Singing Rock, 11 мм, 100% полиамиден конец. Скъса се на 19,2 кН. Динамично въже Singing Rock, 9,9 мм, 100% полиестерен конец. Издържа на 16,63 кН. Динамично въже Singing Rock, 9,3 мм, 100% полиестерен конец. Шевът издържа 17,04 кН.